Точно 50 дни след Великден се отбелязва празника Петдесетница. Тази година се пада на 31 май. Петдесет дни след Възкресението, апостолите заедно със Света Богородица били събрани в Сионската горница. Изведнъж настанал голям шум и от небето над тях слязал Светия Дух. Той бил във формата на огнени езици. В този момент божественият огън пламнал в душите на апостолите. Изпълнени с благодат, те започнали да прославят величието на Бога. Освен това, заговорили на различни чужди езици. Това им дало сила да отидат по всички краища на света и да проповядват Евангелието. След това събитие апостолите постановили християните да възпоменават слизането на Светия Дух всяка година на този ден. Когато Всевишния слезе и смеси езиците, раздели народите, а когато раздаваше огнените езици, към единство призова. Затова и единогласно славим Всесветия Дух. Петдесетница се празнува на 8-та неделя след Възкресението. Приема се за рожден ден на Христовата църква. Здравейте, приятели! Както вече стана ясно, днешното издание на Да сме живи, да сме здрави ще посветим на Петдесетница. Последвайте ни и в народната част на предаването, която ще стане дума за традициите и обичаите, свързани с този празник. Първото, което трябва да уточним за Петдесетница е, че този празник поставя края на така нареченият Великденски празничен цикъл. Подчертавам това, защото то е изключително важно за формирането не само на църковните, но и на народните традиции. За ритуалите, изпълнявани от народа ни, ще стане дума днес. Но преди всичко, нека да се погрижим за духа си. Каня ви да видите първото фолклорно изпълнение за днес. Yeah.
празникът Петдесетница винаги се отбелязва в неделен ден. В съботата преди него се прави така наречената черешова задушница. Както на всяка задушница, така и на тази се посещават гробовете на починалите роднини и близки хора. Върху всеки гроб се поставя бутилка с вино или вода. Това се прави заради вярването, че в бутилката ще се отрази душата на покойника. Освен това се раздават и за Бог да прости варено жито, хляб и череши. Не бива да забравяме, че българските традиции смятат черешите за избрани от Бога, обичани от самодивите, белязани с знака на сакралност, символ на доброто. Ние, българите, често имаме по няколко наименования за един празник. Изключение направи и Петдесетница. Сред най-разпространените са Петдесетница и Света Троица. Последното наименование се обяснява с християнския светоглед на Светата Троица. Според него тя е символ на световната хармония, представлявана от Бога Отец, Бога Син и Светия Дух,
животворящото начало. Thank you.
Да сме живи, да сме здрави продължава с рубриката Народна загадка. Припомням ви въпросът за месец май. Възрожденското жилищно строителство отразява всеобщия подем на българското общество. То преминава през три етапа. Първият от които от края на 18 до 30-те години на 19 век. Тогава възрожденската къща се появява предимно в планински райони, в няколко процъфтяващи български селища. От кое селище е тази къща? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването. djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място. Балканите, България, град Хисария. Време. От 4 до 8 юни 2015 година. Организатори. Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели. Осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Скъпи приятели, предаването е към своя край. Следващата ни среща очаквайте на 1 юни, когато е празникът Свети Дух. До среща тогава!
знаеш, мале, да знаеш, каква съм ума залюбил. Кога се, мале, засме слънцето, мале, надгре. Кога се, мале, засме слънцето, мале, надгре. Тебе да погледам, коня си оставих, мале, на Оросефанах,
че на оро се фана тебе да погледам. Ох, леле маре, на оро се фана, на оро се фана тебе да погледам. Ох, леле маре, на оро се фана, на оро се фана тебе да погледам.